Здравейте, пилета, аз съм Думуорд и това е следващия епизод на Sensi Join в Hardcraft. Та направо почвам по същество, защото виждате, ще ме спукат от стрели. Ох, много ми стана, стига, моля ви са, не дейте. Много бой ядох. Ходете, залагайте бомбата, оставете ме мен, моля ви са. Само на 2 сърца съм. Пак ако ще идвате, идвайте. Yes, уе, Хага пук на... Съжалявам, Хага, ако гледаш клипа. Много, сори. Не е било нарочно. За доброто на Hardcraft и на YouTube. И на канала ми. И за конете, и за Харито, и за мен, и за всеки. Харито имам предвид Хари Потър, няма значение, се тая. Така. Че ме убиха сега. То веднага ме пуснаха гати кефа. Почвай. Мания, дръж тази ножица, фащай лъка и почвай. Така. Я да видим пак ли от тук ще дойдат. Я ще си клеча. Две едно сте, Манчо Джуги и две едно сте. Пак губите, Пак губим грънци. И да, хора, съжалявам, ако някой от вас играе, пък гледа клипа, слуша разни работи, къде ги говоря, много сори, ама... Както казах вече, за доброто на Hardcraft. И на клипа, и на канала ми. Джо Килер Тор го разсипа. Сега съм аз наред. Сега ако ме убие, ще му кажа браво. Не ме убивай, моля ти са. Не ме убивай. Идей. Злобар. Така много бързо трябва тук да тракам клавиатури и работи, защото всичко е зор. Бот, кой е бот, ела тук, какво садваш там, И гледай го това, да чуеш. Шегувам се наистина, много се шегувам. Така. Айде идвай, така. Май сме нова са едно, ще ме цапат. Заради това скоро ще спирам клипа, защото ще ме разцапат. И за да си запазя репутацията, ще спра клипа. За да не ям много бой. В ефир, да не ям много бой. Заради това, Да. Нова са едно сме, хубаво, добре. Така. Идва модератор 11, идва и на CC Join. Всякакво там някакъв номер, фалшиво залагане, истинско залагане, какво сега? Така мазно от ъгълчето. Ще цепя. Ау. 4 сърца, този е голям гадняр. Та стрелпа там как се заби. Няма значение, сега давайте да го трепем. Хайде, пичове, бъдете с мен, моля ви са. Идва, край. Този е голям гадняр на ЦС. Само трепе хората. Голям ром. И не съм расист. Ванчо Джуги, засмя ми става як клипа. Як ли ти става клипа? Хубаво, защото аз след малко ще спирам моя и ще го покажа. Така. Аз какво почнах да говоря като ром, бе? Нещо, съжалявам хора, ако има роми, да не се обиждат. Не съм расист. Имам много приятели. Такива. Не са много, ама един. Пак се брои, нали? Така. Хайде излез, де. Сега нещо ще чатиш. Айде да го оставим да чати.
Ео, видяхте ли? Написа нещо. Хубаво, добре, този е хак. Не е хак, ама айде. Ама изглежда, че е хак. А може и да е хак. Сега няма да много да се обяснявам. Така. Хайде, скоро ще приключвам клипа, че имам да снимам и на Skyblock. И тъй. Как ме цели от терасата, хубаво, добре. 4 сърца от терасата. Аз 4 сърца не взимам на рунд. Между другото и Джокилер снима. Обаче, той с някакви музики там, работи, аз си говоря. Да чуете поне кога ме е фанало яд, кога така, онака. Мислех да... Оп. Лошо. Моля ти се, падни и умри. От падане. Така, падни. Сега нещо ще ме цели по-точно. Така в ония ъгъл. И сега в тоя. Хора, убихте го, този клип ще го кача само защото съм го убил. Ето, това е доказателство, изписа тук Джокилер 2 лашот бай Ванчо Джуги. Това ще го кача просто така, защото съм го отрепал. Моля си се, ела от тук, много обичам да ви целя от този ъгъл. Не, сега ще има фалшиво залагане, сигурен съм. Там нещо фалшиво залагане, истинско залагане. Някакво залагане. Какво ще прави? Не знам. Скоро ще изпише бомба Б, беше заложена. Знам го този. Тук ме чака сигурно с лъка. Щом до сега нищо не е станало. Сега като мина, ще изям една стрела. Какво? Не е тука. Не е там. Хубаво сега, значи е там. Ще залага оная бомба. Какъв е този номер, бе? Не са ми го правили до сега, сериозно. Хора, май ще бъда изненадан. Ето, казах ви, бомба А беше заложена. Честно казвам, не съм изненадан много. И що нищо не се види, бе? Какво се криеш там? Мри! 5 сърца е. Как ще му ги сваля? Заболя. Карай се тая. Айде, още един рунд и стига толкова. Много бой ядох. Не искам да се излагам сега в ефир. И заради това ще спирам клипа скоро. Пак говоря като ром. Джокилер, къде бе? Къде пак ромства? И не сериозно, хора, не се обиждайте. Айде, спирам вече сериозно. Хубаво. Така, къде е сега? Така. Преди да завърша клипа обаче, ще се извиня на всички роми, които съм обидил и засегнал в този клип. Не е било нарочно, дори не съм искал да ви обиждам. Така. Къде се криеш, бе? Nëц. Няма го никъде. Да не е ли? Пил. Червена лампа. Разноцветна, да го видна, даже. Време е за нападение. Не. Най-скапаното нещо на нападенията предприех. Не. Бях шотнат. Хубаво, последен рунд. И това е. Ще моля да свърши бързо. Така. Ще чекала. Ей! Оцелих! Ела пак, моля ти се.
Шлюп. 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 О, щом тръгва да бяга, значи на 4 сърца. Ох, ох. Изравни гадняра. Не се обиждай. Така я аз да посадна малко. Да видим какво ще направи. Какво пишеш, Мат Майн? Ела тука като нормални хора да те... Да се шотнем по един път. Ей, пак го шотнах. Еми, приятели, това беше. Какво садер, бе? Не те ли шутнах, бе? Гледай този клип, моля ти се, Джо Килер, гледай го. Така, ще спирам клипа вече. Абонирайте се, пилета, особено ти, Джо Килер, който изкалва доста този епизод. Ама и аз изкалвах 2 пъти повече, така че абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и извинявайте,